Здравейте, приятели! Вие сте отново с Forex Money. Аз съм Димо Димов. Както винаги ще разгледаме няколко валутни двойки. Ще ви покажа по-рано днес търгувах евро-долар, какъв беше мотива да отворя и после да затворя позицията. И накрая ще ви кажа за предстоящия клуб на трейдера утре при нас. Значи започваме с пазара. На графиката е показан евро-долар. Като цяло ситуацията от по-дългосрочна гледна точка е неясна, с лек наклон на един вид пазара отново да пада. Обяснението е, че ето виждате от тук, след като около 1.15 намери някакво временно дъно, имаме поскъпване, нов спад, ново поскъпване и евентуално започва нов спад. Като, честно казано, от дългосрочна гледна точка са прекалено много вариантите, така че по-скоро тук търгувам short term. Опитвам се да се закача за някакъв малък тренд. По-рано днес имах една позиция, като бях продал ето тук. Това е на 30-минутна графика. Идеята е, че имаме движение, корекция. Това очевидно е корективно движение. И когато видях, че това движение димит завършва и започва нов спад, просто влязах от тук и след това излязох при ново дъно под ето това. Като цяло тук съм хванал съвсем малко, нещо порядъка на 20-25 пипса, но тук, когато търгувам краткосрочно, не ми е проблем да търгувам за такива малки движения, стига да са по тренда. В такъв случай, когато търгувам интрадей, честно казано, аз не слагам съотношенията едно към няколко в полза на тейк профита, а по-скоро слагам по-далечен стоп, като този стоп е никой не го дочаквам. Т.е. ако от тук пазара беше отшъл нагоре, аз щях да затворя позицията без да чакам стопа, който беше някъде тук. Така че когато търгувам short term, съм изключително флексибилен по отношение на стопове и по отношение на take profit. Просто се опитам да се кача по някакъв тренд и това е стила ми на търговия при този вид сделки. Към момента нямам позиция, честно казано не смея в момента нито да купя, нито да продам, защото прекалено много са вариантите, които може да се развият тук. Подобна е ситуацията и при паунд долар. Там също като че ли започва някакъв спад, но също някакси не ми няма да вземам позиция. По-скоро това, което съм решил да взема като позиция, това е при долар-йена. Долар-йена, идеята е, че ако отидем на дневна графика, тук имаме очевидно възходящ тренд от последната година и няколко месеца. Като, разбира се, не ми е това мотива, защото това е дневна графика. Ако отидем на часова графика, виждаме, че имаме движение, корекция, ново движение, което е с връх над ето този. Това нещо е възможно. Предходният спад е корективен, ето тук. Виждате го, това е тривълново движение надолу, така че тук е възможно да видим ускоряване на движението нагоре. Това, което ще направя сега, е да взема дълга позиция с стоп под ето това дънце и ще чакам тук вече поскъпване над ето този връх. Нека да вземем позицията, ще я пусна с 2000, стопа, който ще нося в случая ще бъде около, даже по-малко от 2%, около проценти 5 може би ще бъде. Така. Стопа ще бъде на 109.36. На пазар ще влезем
Така, значи позицията е, вече факт. Де факто стопа ще го сложи дори по-тето това дъно, нали, малко по-далече. И сега ще... Който от вас иска, може да гледа какво се случва с тази позиция, с инвеститорски пароли, пък и да гледа и позициите, които, другите позиции, които заемам. И накрая, преди да приключа, да ви напомня още веднъж, утре ще има клуб на трейдера от 18:30 в централния ни офис на Златовръх 1 в библиотеката. Така че, който от вас има възможност, с удоволствие ще ви очакваме. Това беше от мен. Желая ви успех!